Перфектният домакински актив на сините остана в историята. Фановете трудно преглътнаха провала срещу Бароя на Viva.com Arena Георгия Спарухов и очакват да видят съвсем друго лице от тима си сега. Госта Септември през последния месец забуксува, но вече показа, че е способен на изненади дори срещу топ тимовете. Гледайте Левски Септември. 9 ноември, събота от 17.30 по Диема Спорт HD.